Националната библиотека Свети Кирил и Методий е най-голямата книжовна съкровищница на България, която не само съхранява културното ни наследство, но и вдъхновява бъдещето на поколения българи. След освобождението, идеята за създаване на публична библиотека се ражда като естествено продължение на делото на възрожденците. Благодарение на смели и дръзновени хора, на 10 декември 1878 година отваря вратите си нашата първа обществена библиотека. Днес Националната библиотека е много повече от институция. Тя е пазител на националната памет и дом на близо 9 милиона документа, книги, документи, снимки, карти, графики, вестници и други. Има 8 читални и 218 читателски места. Читателските карти са напълно безплатни за всички граждани, български и чуждестранни. Библиотеката събира и съхранява архив на българската книга, а в основния фонд са всички издания на български език и подборно на чужд език. Сред колекциите на Националната библиотека са старопечатни, редки и ценни книги, български исторически архив, ориенталски сбирки, картографски, графични, музикални, справочни издания, специални и други колекции. Основните дейности, които изпълнява направление депозиране, регистрация и съхранение на българската книжнина, са свързани с регистрацията и разпределението на постъпилите документи, както и с международен книгообмен. Националната библиотека извършва международен книгообмен с най-големите библиотеки в света за разпространяване на българската книжнина и култура. Националната библиотека Свети Кирил и Методий разпределя постъпилите по закон екземпляри, като един брой от всяка книга или периодично издание се запазва в архива на българската книжнина, един остава за общия фонд, а останалите се разпределят в депозитните библиотеки в страната. Отдел Реставрационен център е най-голямата реставрационна лаборатория в България за обекти върху хартиена основа, като оказва помощ на библиотеки, музеи и институции. От тук са преминали едни от най-ценните и емблематични паметници на българската култура. Усилията на специалистите са насочени към внедряването на нови технологии и превръщането на реставрационната лаборатория в модерна база. Основен принцип в работата на специалистите е минималната намеса в оригинала. Отдел Дигитална библиотека цифровизира документи от отделните колекции и фондовете на Националната библиотека, обект на книжовно-документално наследство по строго определени критерии, с цел опазване на оригиналите и предоставяне на широк достъп в онлайн среда. Нарастващите обеми дигитализирани ресурси, лесният и безплатен достъп до тях, разнообразието от различни по вид документи, представени с качествени изображения, повишава интереса към писменото културно наследство, съхранявано в Национална библиотека Свети Кирил и Методий. Националната библиотека следва своята основна мисия да съхранява, опазва и разпространява българската книжнина.
Една от основните роли на библиотеката е тази на просвещението. Да обезпечи, да съдейства, да гарантира на днешните и утрешните читатели синтез между знанието, натрупано през вековете. Книгите ще надживеят всички ни, но се нуждаем от хора и място, където да бъдат съхранявани за бъдещите поколения. Благодарение на внимателните грижи на специалистите, от най-голямото българско хранилище на знания, на българските книги е осигурено бъдеще и посланието, което всяка една безценна страница носи със себе си, ще бъде предадено на следващите поколения.